Здравейте! В това видео искам да кажа нещо за теорията, че хората сме еволюирали от маймуните. Аз лично вярвам в тази теория, но се е случило хората да ме питат защо тогава не виждаме маймуните да еволюират и днес. Отговор: нямат нужда! Гледал съм някои филми, свързани с промяната на Земята, еволюция и тем подобни. И това, което казаха там за еволюцията е, че реално, но поради промени в климата, в средата на маймуните просто вече е нямало дървета. И трябвало да слязат на земята и да тръгнат да търсят нов дом. Били са принудени да спрат да скачат от клон на клон и да почнат да ходят. Впоследствие са развили и още необходими умения, за да оцелеят. И така години еволюция до днес, в който вие гледате това видео. Така че де-факто за това още ще има маймуни сега. Защото климата, както винаги, постоянно се изменя. В началото на Земята е било твърде горещо за какъвто и е живот, буквално макнена планета. После почнало да се охлажда, докато първият живот във водата. Впоследствие се появило озоновия слой, което позволило живота и на сушата. Оттам ледени и постоянно изменение на климата до климата, който познаваме днес. Като са се появили новите дървета, еволюцията при маймуните просто вече е спряла своя ход. А тези, които са станали хора, оттам и останалите хора. Така че, да. Маймуните днес не еволюират, защото нямат нужда. Маймуните в джунглата имат си дървета, имат си джунгла. Защо да еволюират? Маймуните в зоопарка има кой да се грижи за тях. По-скоро еволюция назад. Да.